Вие сте с следобедния блок на BTV Радио, предаването за града, а в следващите минути ще си говорим за образователни политики, социално-емоционално обучение, изкуствен интелект и безопасност в училище. Всички тези теми са и в фокуса на предстоящата национална конференция «Умения за иновации в образованието», организирана от Център за творческо обучение в партньорство с фондация Лъчезар Цоцоргов. При мен в студиото вече е Станислав Христов, експерт в Центъра за творческо обучение. Здравейте! Здравейте! И Мариета Гечева, програмен менеджер на направление закрила на деца в фондация Лъчезар Цоцоргов. Здравейте и на вас! Здравейте! Физическата и вербална агресия в училищата се увеличава с всяка година. На какво се дължи според вас тази тревожна статистика? За съжаление, училището е една мини-среда, която е огледална на това, което се случва в обществото ни като цяло. С все по-голямото разделение в обществен план между хората се появяват и все повече агресивни тенденции, на които децата стават свидетел и съответно отиграват в училище. Добре, но какво показват числата? Ами, за съжаление, числата потвърждават това, което и вие казахте, че агресивните прояви в училище се покачват. И особено обезпокоителното е това, че за една голяма част от учениците това се превръща в ежедневие. Според изследване на Организацията на икономическо сътрудничество и развитие на социално-емоционалните умения сред учениците, проведено и в България, изнесените данни през април месец сочат, че над 30% от анкетираните ученици преживяват някаква форма на тормоз в училище няколко пъти месечно, което означава, че насилието и агресивното поведение в училище е станало част от ежедневието на практика. Кажете ми, какви мерки могат да вземат родителите и учителите, за да не се стига до агресия сред подрастващите? Има доста неща, които могат да се въведат. Програмите за социално-емоционално образование са един такъв инструмент. Говорим за умения, които учителите придобиват и инструменти, които могат да използват в класната стая по отношение на изграждане на взаимоотношения между учениците, решаване на конфликти, преодоляване на по-специфични и трудни ситуации, но нито учителите сами, нито родителите сами могат да се справят. Нужно е изграждане на едно добро сътрудничество между двете страни. Има сериозно увеличение на проявите срещу авторитета и достоинството на учителя. Кажете ми, какво се корени в едно такова поведение? Това по-скоро може да се дължи на криворазбран опит за бунт. Както каза Марията малко по-рано, училището е отражение на средата извън училището. И когато децата се вдигат на бунт, така да го кажа, срещу учителите, това е по-скоро форма на изразяване, която те са видели или у дома, или в средата, в най-близкия си кръг, защото може мама и тати да не са точно хората, които се бунтуват срещу всички много шумно и така много активно, но все някой от най-близките хора на тези деца прави точно това, за да може детето да види този пример и да реши, че това е поведението, на което иска да подражава. Най-подходящото, за съжаление, място за това е училището, защото в къщи децата се противопоставят на родителите си, което е може би нормално, но ако родителите ходят на работа, децата ходят на училище и тяхната професионална реализация минава през това, то това е терена, на който те могат да покажат своето недоволство срещу системата, така да го кажа. Кажете ми в този контекст какво е значението и мястото на социалното емоционално обучение?
Програмите за социално-емоционално образование могат като цяло да подобрят средата и климата на взаимоотношения в училище. Те са нещо, което лесно може да се интегрира в ежедневието, в уроците, в учебните единици и да бъде много лесно приложено и използвано от учителите. В фондация Лъчезар Цоцорков последните 3 години разработваме такава програма и тествахме в изминалата учебна година 23-24 в 7 училища в страната. Беше проведена и външна оценка на тази програма, която показа много добър потенциал и капацитет на самата програма за въздействие, да се подобри климата, училищната среда, да се постигнат по-добри взаимоотношения между учители, ученици и самите ученици, да се изгради училищна общност и да се повишат академичните резултати на учениците. Това всичко предстои да бъде представено и дискутирано, разбира се, на предстоящата конференция, която правим заедно с Центъра за творческо обучение на 8 и 9 ноември. Разкажете ми какво още може да очакваме като изводи от тази конференция? Конференцията е съсредоточена както върху социално-емоционалното учене, така и върху мястото на технологиите в образованието. Фокус там ще бъдат изкуственият интелект, иновациите, различните подходи в преподаването и в ученето и мястото на технологиите в целия процес, защото технологиите в момента са на етап, в който те да бъдат използвани просто като инструмент за учене, а не да бъдат самоцел. В момента децата трябва да използват устройства, за да се учат, а не трябва да се учат да използват устройства, защото те сравнително бързо свикват да работят с техниката, макар и не по правилния начин. Но в училище има как устройствата да бъдат използвани само за образование и именно това ще бъде едно от нещата, за които ще се говори на конференцията. Добре, на финала, кажете ми къде е мястото на изкуствения интелект в образователния процес? Изкуственият интелект в образователния процес е множител на естествения интелект. Има едно схващане, че изкуственият интелект няма да замести учителите, няма да вземе тяхната работа, но учителите, които използват изкуствен интелект, ще изместят тези, които не използват изкуствен интелект. Това е така, защото да речем, езиковите модели могат да спестяват много време, могат да помагат за създаване, проверяване на задачи, могат да спестяват страшно много време за административна работа, например за учебни планове, които учителите трябва да създават, или за интердисциплинарни уроци. Могат да бъдат асистент за абсолютно всичко езиковите модели, стига да бъдат използвани по правилния начин. И това е много важно, особено в образователната сфера, защото когато изкуственият интелект се използва от хора, които са специалисти в областта, в която го използват, той може да има изключително голяма добавена стойност. Но ако го използва човек, който не е специалист в дадена област и иска да получи общо знание, някаква обща информация, шанса да достигне до не особено правилно съдържание е доста по-голям. Така че ще обърнем специално внимание на конференцията и на това как изкуственият интелект да бъде множител на естествения, т.е. да подпомага учителите в училище, а не да се страхуват, например, че учениците ще го използват за да си пишат домашните или нещо подобно, защото трябва да сме честни, учениците намират доста интересни начини някой друг да им напише домашното, без значение дали интелектът е изкуствен или естествен. Добре, благодаря ви много, успех ви желая, а вие сега останете на честотата ни, защото продължаваме с още интересни теми и гости в ефира. BTV Радио, за да знаеш всичко.